Знаем, че при такива срещи духа присъства, особено на място, където, както казва учителя, се събират петте магнетични изучения на цялата планета. В тази връзка искам да задам един много съществен въпрос, който касае всички, които слизат на Земята. Знаем, че идваме тук единствено и само заради Словото, защото само тук се учи. Никъде другаде и се прилага във всички измерения, галактики и светове. В тази връзка, когато Словото стане плът, добре ме разбирате какво искам да кажа, когато то се лее от устата на някой, който е предопределен от Бог, а Бог е, учителя казва, това е максимализма и силата да се откажем от максимализма на своето естество, без да нарушаваме своето естество. В тази връзка хора, които слушат това, което се лее чрез вас и не са готови да го приложат на Земята, какво става с тези души? Благодаря ви. Тези, които са дошли и не са подготвени, изпращат ги много често висши същества или тяхни близки от невидимия свят, братя, напреднали души. И има някой път ангели и те правят проба. Изпращат го доброволно, а той сам може да се изплади, може да отрече, може да се замине, но така или иначе, слушайки някои неща, дори не ги разбирайки, има такива, които даже и във Варна идват и ме мразят, нали, но продължават да идват, добре дошли са, както и да е. Значи, те трябва да идват известно време и след време от това, което са слушали, те ще преживеят някои неща. Защото душата може да разбере много неща само чрез преживяване. Цитатите са цитати, словото е слово, но дълбоките неща се разбират чрез преживяване. И тогава тези неподготвени души малко или много ще оценят и в тях може да се породи такова вдъхновение, такъв устрем, който го нямат така наречените подготвени. И така нататък в тази посока. Здравейте, господин Хараш. Изключителна чест е за мен да дойда. За първи път присъствам на ваша лекция. Въпросът ми е свързан с сънищата. Гледал съм ваши интервюта, лекции. Нямам спомен нещо конкретно за сънищата в този момент. Много се интересувам. Сънувал съм ви 2 или 3 пъти. Вие сте споменавали веднъж, че когато човек е необходимо да преживее дадена карма, лошите духове го гонят като кошмари. В дълбочина, ако може да обясните, сънищата са послания на подсъзнанието или това по-скоро са духове, които се реализират като реалност, като сън? Това е в общи линии въпроса. Много пъти съм си мислил за това нещо. Благодаря. В много дълбокия свят няма сънища, както на дъното на океана и на морето няма вълнички. Вълничките, това са ума и сърцето, те сънуват често, обаче някой път сънищата може да са разумни, може да са изпратени от висши същества и те действат като помагачи, понеже когато човек спи, по-задълбочено ума го няма, който да пречи и човек в това спокойствие може да му се даде нещо да възприеме. Знам много хора, които даже и са се молили на мене вместо на учители на Бога. Аз изпитвам едно съжаление, ама както и да е, разрешавате съм въпросите, аз лично хабер нямам и той се случва с много хора вече. И знам, че учителя прави много неща, но аз наистина съм нещо като изключен телефон, защото в момента правя около 300 книги едновременно. Няма да ги издам всичките, но от хубави, по-хубави, така, поне така ги ценят хората. И така да се върна. Значи, сънят конкретно трябва да се тълкува и да се види дали идва от ума, дали идва от сърцето, дали идва от душата. Когато е от душата или когато някои имения са ме сънували, скоро пак ми казаха,
Учителя има някаква задача с този човек, нещо да му помогне чрез мене. И наистина не е необходимо аз да знам нещо. Аз се признавам, не знам нищо, но учителя знае какво прави. Някой желая ли още да зададе въпрос? Ще завърша с една шега. Подготвяме втора книга "Чистия смях", тези, които са чели нашите афоризми. Та шега показва, че тя има тънко послание. Трябва да умееш как да питаш. Това са въпроси, аз днеска ги харесах въпросите. Така имаше душа. Повече клонеше към душа, отколкото сърце и ум, както и да е. Но един хипопотам плувал в едно езеро и стигнал до брега и видял една жаба. И казал: "Можеш ли да ми кажеш колко е студена водата?" Жабката погледнала хипопотама и казала: "Ако се вгледаш много внимателно в мене, ще видиш една нежна дама, а не термометър." Значи, ако се вглеждаш много внимателно, ще познаеш своя път, ще познаеш своето развитие, но те са хиляди такива шеги. Така исках да завърша накрая с нещо. Благодаря ви. Така имам почет към Търново и ще продължавам да идвам, докато Борито ма кани. Ако спре да ма кани, няма да идвам.